И здравейте хора! Днес съм аз пак Миро и днес играем Майнкрафт. Тук с мене Ники и Вени. Играем мини игри. И да играем. Само чакайте малко. Ще някой ме е писал. Тук съм Вени. Цъкни на компаса. Да. И отиди на там, де... Виж ли го ония меч по средата 4 дете? И какво? Вена ли? Да. Къде си? Тук къде са играци? Ето то. Чакай. Къде си, бе? Ето ма. Ето Да. ма. Трябва да изчакаме и Ники. Това е Вени. А Ники тук къде е? Ники. Ники. И я не избирам някаква игра. Мале, купме муди. Чакай. Ето. Ето видихте. Къде? Тук всеки се гъчка. Аз ако видя нещо... Ето тук, дето е 7 човека. Къде? Ето е тук. Има... ето. Не става. Другата. Ето. Айде. Утре. Ето. Сега се движим заедно. Чули? Давай. И хора, ще играем мини игри с Вени. 15 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край. И Сега започваме. цъкни дясно копче на лъка и си избери меча. Окей, избрах го. 20 секунди. И отиваш напред. Виж, Мира, назад. Обърни се назад. Виж ли ги уния, че той е бърво, тичаш да ги вземеш. Да. Каквото има. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Да, мислиш някой наложи. Никога здрасти. Много бързо. Много бързо ги изравиха, бе. Я се сядам. Цепа. И съм тук. И хора, Ники е тука. Кой ще палиш, бе? Махно. Къде ще бягаш? Чепо. Ама, Къде си, бе? нека се цепа. Говориш му би? Ако те уби, ма гледай. Мирон, де да водиш? Елате. Ела. Миро! Ти имаш меч, окей. Ела. Ела ми, бе. Къде си, бе? То ще ма килни. Аре, ела, бе. Не, би го. Ти ли си, бе? Аз ги чупих. Айраз. Не става нещо. Тук не може да се чупи, бе. Така е. Сега. Само листа, май. Не. С чем на Skywalk? Да, бъркахте. Накъде, моите мънче? Накъде?
Най-вероятно не. Нищо не стои, става да има скайблок. Убери го, бе. Да. Чакай, ето. Дай. Ето ти. Къде си, бе? А. Ето ти. Къде си, бе? Да, отново някой ми говори. Ами ние играем в момента. Тук си подминал честа, ама то. Къде? Ето ама то такива работи. Яла де? Къде си? Ето. Виж ма, ето ма. Видях те. Я тук. Внимай да ли паднеш оттам. Да не умреш. Аха! Ай, аз умрях. Ей, браво, би го. И как ме уби с дървена кирка и аз се чуда. Аз влезнах да игра до Survival. Миро, ако искаш ти се убийте, Миро умри. Що? Миро, напиши на кой на ХБ по-добре. За какво? Чакай малко, бе. Почти с Никито да играем, бе. Да, верно. Добре. Не става. Защо трябва да умреш? И се самоубил и фърли се от някакви. Аре, Вени, тя май, че това е единствената арена, която е отворена. Аре, джукузито. Удави се. Това ще правя. Вени, намери ма. Кажи. Намери ма. Къде си, Карпа? В някаква арена съм, не знам коя точно. Ето, това не ще. Аз чакам Миро. Добре, чакай, Миро. Ма намери ти, бе. Това е последната. Умрях. Готово. На горния ред, последната Идвай. отдясно. На горния ред, последната отдясно. Да, на горния ред, последната отдясно. Ето, Миро. Тук. Ето горната. Да. Не става. Става, ето. И хора, това е Ники. Къде си, бе? Това е... Скина ми се промени? Не. Ти се е променил. При мен се промени? Не се е променил. Това е... Вие сега какво ще взема? Трябва да викам да взема... Аз съм арчера. Вен, ти вземи това. Знаете. Да, Миро, ти вземи нинджа. Да, ти вземи нинджата. Не. Как ме прикрипа, бе? Ти вземи това. Третото, полшанката, бързо. Първата полшанка. Взех я, бе. Добре, хай. Ники се продълчеста. Какво става? Бах, сега тук обирам всичко. Ох, не можах. Какво? Колко е сега ви спаса? Вени, хилни ми. Споко, аз съм с вишкав меч. Това аз съм сарам по пълни. Аре, яла ми, бе. Къде сте, бе? На спална сме, ти къде си? Тя как ли те толкова много, бе? И аз ли го сипа? На ти, братва, се цепиш. Хвърлих. Мире, сори, ама нямам какво да ти дам да се цепиш. Къде? Миро, колко ще се трепиш? Ще те дам. Трак. Аре, бързо! Миро, Миро. Би се сапро. Бързо идвай ти! Добре, хайди. Тук. Умри. Нинджа. На мен ми даде това. Тям да правя айрон меч, хора. Нинджа. Къде има такова, бе? Няма крафтинг тук. Ялото тук в къщичката ви. Аз... Това сте.
Аз съм влиза тук, бе. Тя не Е, това да се заключи от вас. Ай, де аз се прицаках. Що е? Умря. Мира! В арена много да почне някоя арена. Спокойно, чакай. Аре, бе. И сега. Вижда ли му отворени? Ами... Има. Добре. Мира, пиши Х-У-Б. Не може. Не, вярно. Мятай съм в лавата. Мятате се в лавата. Така, чай сега да намеря аз. Да, Чай сега. Да, има. Така. Никито умира, така да. Сега Х-У-Б. Абе, Лия... Не. Не става, що не мога? Абе, звездичката. Оу. Къде е Милко? Къде си? Ема, за теб, бе! Аре, идвай. Ето къде, Вики. Кой бе? Ето. Таре! Къде сте, бе? Има с повече хора. Къде сте, бе? 17 човека. Къде, бе? Ето тук, бе. Виж. Къде? Ето тук. Къде? Аха! Ооо. Миро, влиза. Ей, можа. Влезна! И Миро. Ай, арената е пълна. 3, 2, 1. Мен не ме изчакахте, защото почнахте. Аз съм до Миро. Ооо. Аз за мен имам праси. Паркиш. По-добре пак умрете. Що? Защото някакъв изведнъж е така влена в мен и не знам как в мен и влена в арената. Не знам, Вени. Що? Аре. Вени, какво направя? Аз съм виновен сега. Бързо! Качвай се, Ники! Уре! Нишних! Аз кефа! Това е най-момното! Това е тая арена най-момната. Затова ви казах да извините. Да, ти да си знаеш на коя арена сме. На коя е? Няма ти кажа, ти ли трябва да знаеш, нали си най-умния? Що ли знаеш тогава? Да играеш всеки ден в този сервер. Да играеш? Къде си, Мирей? Живей. Не ме бива. Отъфате, аз не тук за какво са поставени? Аз почнах в една арена. Гумно. Даде ми лъка. Не ми даде меча. Даже го кича. Миро, бой, Миро! Браво, бой. Миро. Баш яката арена. Ники сеш ли са, дето има един голям фар и вътре трябва да щупиш листата и да вземеш честа. Да. Ние бяхме до сега. На него? Да, ние в момента сме на него. Той е як. Въобще не е як. Отидете на картинг пистата. Нищо. Аз съм под Аз пак земята. нищо не взех. Аз съм под земята с Миро. Ники, чакай. Миро, идваш ли? Идите на Луна парка, там има много често. Ще видим. Никой не ме гони. Yes. Миро, Аз се бия с саплинг. Аз не бия с компаса. Миро, бре. Миро, ти ме как си умрял, бе? Аз съм умрях. Добре, аре. Къде си, Вени? Аз играя. Излез. Умри. Умри, Вени. Намерих! Ники, я до мене. Хубаво, сега се отдавам. Миро, лама, рини ти. Добре, ама, обърни се.
Ето му, виждам те, Миро. Я тук, я. Няма. Чакай, тя се отдава! След Да, 3! веднага. И хора, мисля това да е за клипа. Абонирайте, харесвайте и коментирайте. И чао!